който го е разпоредил, това нещо може да се отмени. Ние не сме тук, за да искаме подаяния, помощи и милостиня. Ние искаме да не ни ограбват повече. Искаме нашето. Колеги, нека да чуем какво ще ни каже господин Димитър Върбанов от фирма ХЕС АД. Заповядайте, господин Върбанов. Разкажете ни какви трудности се срещат в момента в бизнеса и с работещите. Тъй като аз не съм професионален оратор, докато пътувам в автобуса, се нахвърлях някои бележки, които искам да споделя с вас. И мисля, че всичко, което ще ви кажа, и вие го мислите по същия начин. И тъй като не съм оратор, като тук присъстващи, от тук, аз така ще се поглежда различно. Това, което преди чашата ни доведе тук, са нетърпимите вече и продължаващи се години безобразия в нашата енергетика, безсъберието на промяна политици и правителства, допуснали прихватно, че е повече спекулативно повишение на цените на енергията за бизнеса и всички на свободния пазар. И докато енергийната мафия се облагодетелства, ние се чудим какви оцеляващи бизнес планове да правим. Дълбоката държава явно не е само метафора, защото вече бърка надълбоко в нашите джобове и пряко, и косвено. Затова ние сме тук, да кажем, стига на безхаберието на всички сегашни и бъдещи правителства и политици. Ако ние така управлявахме нашите фирми, както се управлява българската енергетика, до сега спокойно щяхме да сме фалирали. Това, което наблюдаваме с тревога, е така наречения зелен преход. Проблем с климата всички знаем, че има, но този революционен зелен план, който виждаме, може да доведе всички хора в Европа до нещо, което на нас ни е до болка познато. Да чакат пролетта, за да се хванат за зелено. С тези протести целим да опазим нашите предприятия и икономика, да запазим работните места и конкурентоспособността на нашата продукция. Искаме спешни, не символични компенсации, искаме справедливи цени, искаме смели управници, които да разсекат гордивия възел на спекулати и мошенници в енергетиката. И накрая, искаме си откраднатите пари! Не на енергийното робство! Победа!